появата си на тази планета човекът е изтеглил най-тежкия заем – кредит от природата, по който векове наред не си плаща редовно вноските. Нито водата, нито въздухът, нито гората обаче са ни дадени даром. Имаме избор или да ги възстановим така, както сме ги заварили, или да плащаме с тежки жертви – наводнения, урагани, глад и смърт. В комерциалния свят всичко се измерва в пари, затова питаме – колко струва природата? Отиваме в един свят, където човек и природа говорят на един език – Швейцария. Държава с площ от 40 000 квадратни километра, в която животът върви с прецизността на часовник, а всяко кътче природна красота се пази колкото от закона, толкова и от хората. Тук цената на природните дадености е пресметната преди повече от век, когато страната открива своя първи природен парк. Разбирането за природен парк в Швейцария е различно. Сам по себе си паркът не налага допълнителни рестрикции за хората, които живеят на тази територия. Има строги закони, които важат за всички, а паркът помага на хората да живеят съобразно тези закони. Тук нямат нужда от рестриктивни режими. Просто липсата на финансов интерес точно към ползването на горите или към урбанизирането на съответната територия всъщност премахва нуждата от режими. Затова швейцарците не обичат думата резерват, която обикновенно носи след себе си забрани. Забраната тук е заместена от възможност. Възможност да правиш бизнес, да печелиш от красивата планинска природа. Така оцеляват в смятания за най-слаб икономически регион в този рай. В предалпийската част на кантон Люцерн работят 900 ферми. Всяка разполага средно с 20 крави и 70 хектара земя. 7-те села и техните 16 000 жители са швейцарският аналог на българския северозапад. С тази разлика, че там минималната заплата надхвърля 3000 франка или 5000 български лева. Преди се шегуваха с нас, че сме бедни, че не сме достатъчно образовани, че тук работят само глупави фермери. Докато в България само споменаването на думата парк или резерват кара цялото общество да настръхне, в Швейцария пропастта между парите и опазването на природата липсва. Няма нужда институциите да налагат създаването на защитена територия. Закрилата става по инициатива на местната общност. Така се ражда биосферният парк Ентлебух, един от общо 22 природни парка на територията на Швейцария. Сертифициран със знака на ЮНЕСКО като биосферен, Ентлебух не пречи, а създава добавена стойност към бизнеса на хора като Кристиан Шниде. Ако не беше Ентлебух, никой нямаше да знае за мен. Никой нямаше да си купи от моето ягодово сладко, виното и ликьорите, които правя. За фермата на Кристиан паркът Ентлебух означава субсидии. Със своите 30 крави, 80 свине, овце и дори магарета, семейството разчита на солидни държавни субсидии в размер на над 50 000 франка годишно. До преди 10 години системата за подпомагане в Швейцария е била на базата на продукцията, т.е. на глава добитък на килограм произведен продукт. Сега обаче се плаща за конкретна дейност. Фермерите вече получават пари за това да използват местни суровини, да се грижат за пейзажа, да поддържат пасищата. По този начин фермерите имат изгода да ползват не само удобните пасища в равнините, а и онези високо в планината. Именно затова, като погледнем стръмните склонове, тревата навсякъде е подравнена като с машинка за постригване. Каква е тайната на вечно зелената швейцарска трева, която виждаме тук? Безспорно, влагата е сериозен фактор в тази част на Швейцария, но освен това всеки фермер събира кравешката тор от своите стопанства и разпръсква по тези пасища. Защо обаче фермерите в най-бедния регион в Швейцария сами желаят да живеят и работят под сянката на биосферния парк? Освен директния финансов стимул, те печелят и от това, че техните продукти носят марката Ентлебух. Елементарен маркетинг, който е превърнал името на парка в гаранция за чистота и качество. На това разчита семейната фабрика за паста на Бруно Хафнер. Въпреки че Швейцария не е популярна като производител на паста, продукцията на Фидирула се търси дори в Италия, където тази храна е култ. Тайната е проста. Хората търсят екопродукта, домашното производство и гарантирания произход на суровините. А марката Ентлебух и логото на ЮНЕСКО доказват всичко това. Какво повече мога да искам?
Една друга тайна зрее в планините на природен парк Грюер в Западна Швейцария. Тайната на вкусното швейцарско сирене, чиято технология е запазена от 17 век. Целта на природния парк в този случай е да запази традицията на това производство, животните и качеството на тяхното мляко, както и пасищата в целия регион. Фермерите получават субсидии, за да запазят стръмните поляни, да ограничават тяхното наторяване и да поддържат биоразнообразието. Дори само един елемент от общата картина да се промени, сиренето, което изхранва планината, няма да получи сертификат за екопродукция. Затова и хора като Морисън Шо се опитват да предадат технологията на поколенията. Имам късмет с моите двама сина, тъй като сега те се грижат за стопанството. За мен е лесната част – демонстрацията на технологията тук в ресторанта. Фермата на Морис е част от голям кооператив на територията на парк Грюер. След като всеки майстор направи питите с сирене, ги дава за зреене и съхранение в специален склад, разположен в полите на Алпите. В този земеделски кооператив влизат около 70 ферми, разположени между 1000 и 2000 метра надморска височина тук в планината. Самото производство на сирене е изнесено между май и октомври, затова в този период от годината крави по поляните няма. Годишно тези 70 ферми произвеждат над 400 тона от прочутото швейцарско сирене. Складът свети като аптека. Поддържа се постоянна температура и влажност. Задължително в този процес се използва чиста планинска вода, която се връща в природата по същия начин. Всяка пита сирене, която постъпва тук, се изследва и номерира. По тази номерация можем да разберем по всяко време коя пита от кой производител е донесена и какво мляко е използвано за нейното производство. В дъното на тази красива швейцарска рецепта за успех е разбирането, че природните дадености не са безгранични и не са безплатни. Зад всяка една от историите, които видяхме, стои един нов подход за опазване на природата, който по света работи вече десетилетие, а в България тепърва прохожда. Схема, изчисляваща стойността на кредита, който човекът е взел от природата. Ако София, която е 1,5 милиона души, пият вода, те получават тази вода от планината Рила. Тоест, изключително важно е за всички софиянци да осъзнаят, че опазването на планината Рила е много важно, защото иначе няма да имаме вода или поне тя ще бъде с нарушено качество. Това, че пием чиста рилска вода, означава, че ние ползваме услугата от една голяма екосистема. От тук идва и названието на този нов подход за опазване на природата – екосистемни услуги. Идеята е проста. За собственика на гори, например, опазването на гората трябва да стане по-печелившо от нейното изсичане. За планинските фермери пък трябва да се намерят финансови стимули, които да ги накарат да пазят планинските пасища и да отглеждат своите животни по екосъобразен начин. Фермера няма достатъчно икономически приходи от млякото и от месото. Той е готов да затвори фермата, защото не може да оцелява. Всъщност ние се опитваме да намерим подкрепящи финансови структури, инструменти, за да може да има допълнителни приходи за този животновъд. За да получи обаче този стопанин на 100 овце повече средства, той трябва да спазва различни мерки. Той трябва да знае, че не може да коси една ливада повече отколкото трябва или преди определен период, или не може да я коси 2 пъти. Плащанията за екосистемни услуги съществуват и в момента под формата на различни земеделски субсидии. Това, което Световният фонд за дивата природа се опитва да наложи у нас, обаче е по-различно. Организацията вкарва в системата и бизнеса, компаниите, които печелят от природните дадености. Примерите отново са швейцарски. Дървопреработваща компания в парк Грюер заделя скромна вноска в специален фонд, а парите отиват към собствениците на гори срещу задължението да ги поддържат здрави. Банка в природния парк Ентлебух е разработила така наречената биосферна сметка. Процент от парите на хората с такива сметки се трупа в фонд, с който се инвестира в зелени проекти. Имаме нужда от устойчиво развитие на региона. То стимулира бизнеса, всички имаме интерес от работеща икономика. 1/3 от бюджета на един природен парк се осигурява от общините. Всяко населено място плаща около 15 швейцарски франка на глава от своето население. Няма напрежение у хората за тези пари. Това са добре инвестирани средства, защото ако се грижим за природата, тя ни се отплаща с лихвите. В България схемата за плащания за екосистемни услуги е на път да заработи в няколко пилотни региона.
В природен парк Българка работят десетки занаятчии, производители и търговци, които имат интерес и печелят от пленителната красота на Балкана. Като изсекат горите, няма да има нищо, няма. Природата се губи, всичко се губи. Че ако всичко това нещо е изсечено и го няма, няма да имаме бизнес. Ако искаш да ти се даде, трябва да дадеш. Това е основната система на цялото това нещо. Запазвайки на ливади, на пасища, на гори, все пак трябват някакви средства за тези запазвания. Всички ние сме длъжници на природата и ако всеки донесе своя принос, нали разбирате, от капката ще би могло да стане море и дано пък това човечество да започне да гледа по-разумно на начина си на живот. На тези хора се крепят традициите на Балкана. Стоян е запазил уникалния аромат на кафето, приготвено върху пясък. Ели е съхранила за гостите на своя дом бита на балканджиите, а в народните носии на Райна е вплетен целият чар на Стара планина. Желанието и на тримата е Балкана да оцелее такъв, какъвто го помнят нашите баби и дядовци. Затова тези хора ще са първите дарители в специалния фонд, с който ще се подпомагат собственици на планински ливади и гори. С събраните средства ще започнем, нали, сключвайки съответните договори или с частните стопани, или с горските стопанства, да започне залесяване и отглеждане на тези територии, така че ни да помогнем да се възстанови гората. Собствениците на стари гори в района ще получават пари, за да запазят масивите непокътнати в следващите 10 години. Животновъдите пък ще разчитат на средства за отглеждането на изчезващи породи домашни животни. Финансово ще се насърчава и възстановяването на планинските пасища, за които страната ни е поела ангажимент пред Европа. Ако не намерим разрешение на проблема с окосяването на тези поляни, с поддържането, с възстановяването им в стария вид, който са били, ние наистина ще се загубим един основен елемент от биоразнообразието на парк Българка. Опазването на природата не е просто идея на еколозите. Опазването на природата и устойчивото развитие е една цялостна концепция, която води до по-висок стандарт, до по-добро качество на живота, до подобрение на цялостната икономика. И още малко от швейцарския опит. За да заработи една такава система, е необходим диалог. Всяка дейност по опазването на природата трябва задължително да се обсъжда с хората, които са живели с природата векове наред. Когато заедно търсим решение на един проблем, ще намерим формулата, при която всички печелят. Швейцарците работят точно като един швейцарски часовник. С много обединени усилия, винаги и от най-сложните ситуации, намират начин да намерят консенсус и най-доброто, най-прагматичното решение. Ако в България почерпим дори частица от този опит и прагматизъм, ще успеем да оценим неоценимото. Да подадем ръка на природата, да върнем живота в обезлюдените планински населени места и да им създадем печеливш бизнес.